Уважаеми дами и господа, добро утро и, как се казва, изречението добре дошли в моето студио относно това, което се занимавам. Първо, искам да ви кажа следното нещо. Да е по-лесно, даже по-лесно е така. Първо нещо в България, какъв е проблема? Проблема в България като цяло е нещо, което е доста смешно, пък се печели, от всяка страна печели от това, което бих допълнил. Или отговор само за малко. Сега, относно Столична община, да е ясно и точно, тема, която трябва ясно и точно да се повтаря многократно. Колеги от медиите, ако имат желание, както от моята медия, в интернет го правят това нещо. Първо, в България не трябва и в чужбина, защото има такива ситуации, да се издребнява ситуацията, кой бил поканен в студия, по този детски начин, защото детски мироглед и хора, които са пък единствения шанс хората да спрят да по такъв начин, е относно за релаксиращата и инициативна на частен сектор, дори общински държавен сектор, инициативна мероглед относно мероприятия, наречено инициативи във всяка сфера, във всяка област, да е пълно в България от време на време, за да има малко разнообразие относно когато хората вече им е писнало едно и също. Наречено от ежедневието. Ежедневието, всеки има различно ежедневие. Та въпрос относно Столична община и комисията за правата на един собственик и наемател, колкото по закон, колкото е са правата на наемателя, толкова си на наемодателя спрямо собственик, който не е под наем. Наречено в София на хората е писнало едно и също нещо, или по-точно баналното разлика, наречено администрацията. Няма такова нещо. С една такса, първо се прави една обща проверка за ВИК-то, като след като изтече срока за 10 години, чак когато е развален водомер, чак тогава се сменя дори извън срока. Честите грешки, които се случват, и той при мен се опитвам да избегна тази ситуация, и навсякъде, както и с термостата за топлото, за топлификация, че като изтече срока, трябва да го смениш. По принцип, по закон е така, но по закон не си длъжен, защото се прави констативен протокол навсякъде и един път годината се прави този констативен протокол относно ЧЕС, топлификация и ВИК-то. Мога ви кажа, че за нещо, което хората са зачудели, освен на цетка, която да не допуска до въздух през топлата вода, за да им дразне човек. Оттам това се прави долу в абонатната станция, както в ВИК-то по същия начин. И знаете, че във всяко домакинство по принцип има такава цетка по същия начин. Това, което мога да кажа за първото и второто. Прави се първо проверка за ВИК-то долу в тръбата за топлото и за студеното, ако сме топлификация или само на студеното, дали има въздух. За да се избегне дали има или няма, може да се сложи профилактично една такава цетка, въздушна цетка, обездушител, да, обездушител да е по-лесно, както при топлификация. Чак тогава на радиаторните решетки при топлификация се слага, зависимо колко брък се слага допълнително, това е вече избор. Но, примерно, въпреки тази ситуация, знаете, това е абонатната станция, не е за едно жилище, за пет жилища, това е, няма значение. Колкото напълно високо се качва ситуацията, е желателно да се сложат такива цетко-бездушители на всеки радиатор, а не да се играеш с кранче,
да въртиш с болче и отдолу по този начин, защото да, доста в пещерата, нали сега, извинявам се. В Пречест е по същия начин, като се прави проверка за 8-12 часа слага устройство, дали има промяна в токовете в цялата кооперация. Оттам на следващия ден ли в самия, поне има един профилактичен ден, това е като сърцето в крайна сметка. На следващия ден се проверява директно дали има някъде изтичане на някъде в жилищата, примерно. И допълнително в същия ден, се прави проверка дали има някакъв проблем по принцип в самото жилище. Тогава се смени електромера, дори бушоните, защото аз мога ви кажа, че тип има ернометър, това е като отверка, се проверява това нещо, дали има изтичане. Като светния лампичка, значи има изтичане някъде. Аз днеска го проверих това нещо, няма никъде изтичане. Това е едно. Второто нещо, относно общата такса, също всяко оплакване на 112-911 отива в комисията на економиката на КЗП, от КЗП и в економиката на индустрията, и в Министерството на транспорта и съобщенията и информационните технологии, и по-точно отделите, където е по квартални кметове, районни кметове и столична община. Оттам веднага автоматично от оплакванията за нещо, което е нормално, без да се нагатява напрежение за полиция, пожарен, лекар, кой без обидна форма. Оттам се правят проверки. Допълнително, когато се оплаквате, примерно, за нещо, което е нормално, по-този заменател, нещо общо за първото и второто, като изречение, като пример, винаги се прави ситуацията относно какво? Относно се прави проверка, относно дали фирмата е направена, как се казва, е направила ремонт и дали общо събрание са го решили. Когато един или двама го правят общо, то е защото има някаква хронология. Това, което мога да кажа, аз специално при мен не може всеки си прави ремонти, после не ремонти и накрая става един хаос. Това, което мога да кажа, но си да заправите на водородна атомна бомба, въздушна атомна бомба, водородна на пилоти, биш пилоти, биш военни, или генери така и от казарните IT специалисти, те нямат нищо общо, няма никакъв смисъл. Така, по този начин не се врати интрига, това от тези 7 минути не се врати никаква интрига, никакво обиждане, никакво напрежение. И допълнително да ви кажа, докато имате малко повече, не се пресняйте, ме има целят много кратно, в България винаги показваме престъпността от мързела спрямо еманципация за вилича и само филми и музика. Означава, че ви се отклонявате от основните функции за ежедневие до ежедневието за разликата, за което се нарича развлечение, до създаване на семейство и така нататък. Относно когато, примерно, когато си собственик, като имаш някакъв роднина, близък, познат и така нататък, първо никой не те е длъжен. Но когато си един и когато, примерно, познат и близък си помогна, той човека първо няма време. Нали? Относно лични, семейни, несемейни, такива елементарни драми, само много се извинявам, имате интернет, елементарното плаща си таксата и така нататък. Относно в цяла София, че ми е писнало вече да се занимава с такива простотии, за пътната безопасност, ви не правите разлика за пътна безопасност. Пътната безопасност, това са катастрофите, неправилно шофиране, защото неправилно шофиране, оттам не е добра поддръжка на личния автомобил, защото пък нямате време. Един път се случва това нещо, на мен ми се е случило. Вие какво мислите? Правилно пресичане на пешеходна пътека, колкото да е досадно, тези инициативи трябва да се правят. От страната на Столична община, аз съм София, защото съм софиянец, в крайна сметка, както и в Ловските градове по-малки. Това е, инициативата е безплатна. Означава, че можете да си вземете А4 формат, можете да го направите, проследявате закона, къде е позволен, къде не е позволен, за мероприятие се плаща, знаете, за всякъде се плаща такса. Но в моята ситуация, това, което се занимавам, защо съм избегнал всяко нещо от такси да плащам, то е защото съм бил един и ако правя нещо, то е в полза на обществото. Това е едното, в моя полза и така нататък. Но когато правите мероприятие на едно място, степенство, да изопачавате законодателство по начин, по който
Столична община печели спокойствието, усмивките, служителите също, както и политическите партии там вътре, както и Народното събрание, спокойствието, щастието, монотонния, щастлив, усмихнат живот. Така. Но, когато има някакъв спор, сега мога ви кажа допълнително нещо, вие няма как да страдате от едно нещо наречено прекалено натоварване в неврологичните стойности, спрямо допълнение лоша поддръжка тук, където вие живеете, плюс напрежението, но на електричество, знаете ли какво стане? Пържи ви са мозък, така. Не е буквалният смисъл, то е временно състояние, когато не е направено нещо, което не трябва да го мислите с лошо, не трябва с страх, трябва винаги по мелодичен правилен начин и без интриги, без обиждане и е нормално да се правят проверки. Това е нормално, съвсем нормално. Аз мога да ви кажа, че така се защитавам и хората, които под изпълнителни фирми сега да не са губят, да не са въртят интриги фирмички фирми, относно еврофондове. Винаги, когато имате доход от освояване на еврофондове, 1000-1500 лева на месец или там 800 лева, независимо на какъв договор, вие сами си носите преценка, е нормално, но трябва да правите разлика. Защото ако от тази статистика мога да ви кажа, че в София хората, когато аз мисля прямо за нещо, си пусна си климатика, примерно, електричество, магнитно, не е приятно да го знаете. Нали, да са мисли за климатик. Не случайно има отделни предавания в други медии, театри, сатира, където могат да го правят това нещо. Така. Защо? Ми с напомняне, поради какви причини. Мога ви кажа, смеете имената. После смеете място и така, завинаги това нещо. Както и с да не са мислите за печка, да не са мислите за хладилник, да не са мислите за микроволнова, да не са мислите за пералня, за колело, за мотор и така. Но, когато нещо констативно не ви е приятно, правите една-две забележки, някак като отидете, после се връщате обратно, ако сте редовен клиент за нещо си общо, без напрежение. Казва се общо, защото хората, вие сами трябва да носите отговорност сами за себе, защото като станете родители, и когато ви станете родители, вие така настоявате една последователност на децата, където няма как да ангажирате едно дете на 8 години, на 7 години, на 14, на 20 години за нещо, което всеки се сблъсква в житейския път, в житейския живот по различен начин. Аз това, което аз съм коментирал по някакъв общ знаменател, означава, че те са длъжни и знаят това, което запреди и така. Нещо, което шумометрната вълна се превърнала в много квартали в София, да се въртят интриги със сложното строителство. Сложно строителство е следното. Това са ВК тръбите. Това е сложно строителство спрямо изчупването и различните типове тръби и връзки. Оттам, сега за един кабел електрически, да, може да различния танк с извинение, да, нали, с гипса и с лепенето. Да, нормално е това нещо, защото и това се коментира също. Колкото да ви е скучно пък на тези, които пък се обичат строителство, пък те пък гледат такъв тип предаване. Аз примерно това не го гледам, но когато ми стане интересно и ако са го направили по някакъв хубав начин, и по-добре. Но в България не е много хубаво да се правите на етап, защото изречението има едно наслояване от миналото, не сега последните 5 дни, 15-20 дни политически. Та въпросът ми е към Народното събрание, без имена. Казвам го по този начин, защото първо аз като кандидат-служител първата причина. Втората причина не съм семейен. Така. Третата причина, това, което занимавам, не е приятно за мен. Така. Четвъртата причина е хора, които го пишат многократно, като ходят да го пишат, пък дори да не е проблем, помагат някъде да стане нула. Нула къде? Означава този проблем да се изчисти цяла София. Минимум. Оттам имате право да пишете, ние мислим така да се направи по-модерна система, по-апгрейдно, новаторство, иновативни технологии. Това е вярно. Но трябва да има последователност. Мога го пишете пък и общо. Това е. Най-доброто е да се пише общо, за да може на едно месече, 3 месече, 6 месече, 9 месече, да година,
да се реши това нещо не само в София, и там, където има такива подобни проблеми. Това, което мога да ви кажа, за 15 минути това е нормално. Относно да се го пишете като мнение, примерно, до комисията, до Европейския съюз, това също е нормално. Това, че една фирма не се е направила и се оправдава с общо събрание сега, то когато един човек говори общо, трябва един път в годината се прави такава проверка, когато един човек се оплача от това. Когато така, винаги се прави профилактично за имидж, защото така е по-добре. Не само за имидж, по закон един път се прави проверка. По една или там две години, не знам как беше в закона, в Столична община, в общата част там за бил изградите, различните изгради, така. Трябва да се прави винаги проверка. Защото аз мога да ви кажа, аз мога винаги при други да е целостта на сградата, да ни, примерно да не е нарушена. Мога да споменам и вашия климатик ми боботи през мукът ми мине през ухото ми. На различно здравословно имунно състояние. Какво означава? Че имунното ми състояние трябва да е не само основната хигиена, трябва и храната. Тоест не може да едете само тестени изделия и болови изделия, както и по начин, по който трябва да е суха, влажна, пържена, мокра и сварена храна, зеленчукова и плодова и допълнително... Аз примерно мога ви кажа за последните 3-4 години съм залагал на витамини, протеини, относно храни и енергийни напитки, които са свързани с тонизиране на организма, освежаване. Това е както газираните напитки. Разликата между газираните напитки и разликата между газираните напитки, кока-кола, масовите фанта, така масовите, които са, е лимонада, бирата, принципно. Бирата, примерно, омайва и алкохола, водката, уискато омайва, но не по този начин, защото прекаленото пиене на бира, то всеки се носи отговорност. Това нещо е нормално, да си една две бирички профилактично, но аз приемам не ме е скучно. Да ви по-лесно. Аз пия кафе, но пия много вода. Имате напреди това нещо. Другото нещо, което изгубях част от това, което исках да спомена, вчера си написах директно с Алогнев и това ще го пиша до комисията, че на различни така. Не искам да съвратете интриги с клиентите на телекомуникационни компании, независимо какъв е размер, колко са известни, колко не са известни. Относно, че някой се оплакал 100 пъти, 100-200 пъти там за нещо си и да бил лошия човек, защото пък трябва да го обслужите добре, пък за тая такса, така. Знаеш ли кога са мести един клиент от една компания в друга компания? По две причини. Лошо обслужване, лошо качество и отделно втората предмести, дали си на ваучерна сметка, чак тогава дали нещо повече от останата компания, новаторство и спрямо технологията, дори обслужването, най-вече обслужването. Това, което мога ви кажа. Това са причини, това са колко 7 причини. Другата причина е примерно промоционални условия, някаква промоция, която е за винаги да се остане, спрямо разликата. Но батериите горе е технология, която космите, шумометрната вълна е това, което се случва от 2006 година до 2016 години, 10 години станаха, сега станаха 15 години. То е свързано с лошото качество в системата в цяла България, което означава, че трябва да се отчита правилно и трябва и датчика понякога се поврежда, явно информацията не отива правилно до корабите майки, наречено сградите, и оттам ако са чуждестранни до чужбина. Това е. Това, което мога да кажа. Не случайно 2008 година и аз съм пострадал по някакъв начин, спрямо това, което съм казал, някъде си, по някакъв начин, но след 2008 година, да ви по-лесно. Това е. И аз сега, като имах някаква шумметърна вълна, като пушах една цигара, примерно, защото съм спокоен, в смисъл, езика ми стана лекичко, електрическо, изнервен станал в мозъка. Обаче, като пиех вода, и ми се изчиства това нещо. Разбирате ли колко е много важно това нещо за човека? Това, което мога ви кажа. И аз винаги съм подкрепял докторите, никой не съм ги предавал. Това е да ви кажа. Но да убивате докторите изобщо не ги интересува. Имат принцип да изправяте майтап с докторите.
Когато някакви хора споменават някаква тема, която и на мен са ми го казали, пък и това е масово случай в общо практикуващите доктори, пък и за тях съм аз какво съм казал, относно кой е луд, кой не е луд, аз мога да кажа, че относно кръста и полумеса с носа 43-то размножение в мозъка с диагноза и без диагноза се държа доста нормално. Много е важно, когато имате тази информация и го знаете наизуст, означава да не нагнетяваме напрежение, пък като имате някаква скучна ситуация, много хора са го обяснявали нещо от миналото, наречено, и то трябва по някакъв начин да се обърне внимание на една тема, че това са сериозни теми и не има етап. Относно този начин да го обяснявате, означава, че аз имам малко по-сериозна визия спрямо изречението и мнението ми за тези 20 минути са много добре. И съм се изразил точно. Относно някаква фирма, че са си изгубили нещо подобно, неудобно, че политика не се печели така. Политикайте нещо, което казах отпреди. Относно 2008 година да се прави напрежение с имена и така нататък и с хора, относно слухове и лошата повреда тук, спрямо слуховата част, спрямо лошата техническа поддръжка на различни квартали, на различни места, моля да спрете да обиждате хората, че и мен, и останете, че сме бедни квартали, сме бедни и сме мизерници и сме буклука всички. Това е. Второ, Столична община носи отговорност за това нещо във всеки районен кмет. Това е едно относно метърната вълна. Така, и това са едни устройства, които се поставят наземно, така както рестартирането на наземно се поставят едни устройства. Аз не съм погледнал как е тяхния канал, а тяхния канал на термини относно Столична община, петте фамилии, Столична община и четирите района в София, както в различни области. И то се поставя от табелата на София, се прави това нещо, така. Но Столична община ни плащаме данъци. Това е което мога да кажа Столична община. Това трябва да го направим. А не да ме занимават за едни 50 лева, когато един шофьор, аз подкрепям мнението за 2013 година, до 50 лева фиш за неправилно паркиране и ми да измерите, може сложите една табела, примерно, и за цапането, както и за гърбите. Аз мога ви кажа за развитието на хората, хубаво пък някои хора се оставят някакви бележки, където временно един месец, една седмица, две седмици, четири седмици, два месеца, три месеца, малка гъба, голяма гъба, пък и по-голяма гъба се поставя нещо, където има две гъби, които липсват. Не само за първото, а за първото, за първото винаги, за управляващите, за България. Така, независимо дали харесвам или не, винаги съм лоялен като българин спрямо да България държавата. Но за първото, второто и третото, спрямо за средния и малък бизнес, винаги трябва да ставите такива гъби. Много се извинявам. Пък отново там, де са цапа, нали, трябва да ставите ни табели къде са цапа, къде е за реклама, къде е обществено, къде е държавно, по начин ясно и точно да е спрямо поддръжката. Пък ако и с такова, ще разрушите, ще установите един анализ, къде и трябва да се установи, да ги разрушите наново. Това е така, както е нормално. Но относно, че това са хора, които трябва да го направят, които са в Столична община, когато го направят, оттам излиза поддръжката. Поддръжката, издръжката, апгрейда, новаторство, иновативните технологии и така нататък. Когато на някои места е свързано с проекти, аз мога ви кажа, че има българи, които имат бизнес в Турция, в Македония, в Сърбия, където е свързано с законодателство в Нью-Йорк. Да е по-лесно, както и в Евразийския съюз, както и в Украина, което е нормално. Даже и в Африка, в Южна Америка. Някакви хора, които ходят на Антарктида, и там поне един-двама имат такива хора. Но сега, относно колегите от Москва, от Русия, които естествено подкрепят Украина, от космоса или по някакъв начин ги подкрепят, то е нормално. Но те ги подкрепят от гледна точка като космонавти. Така, разликата, това, което се случва в Украина, както и американците, те по принцип си ги подкрепят от НАСА, както и Европейската космическа станция, и те ги подкрепят. Но разликата е вътре, самата държава да не се допуска това, което е законодателно.
Това означава, че опозиционната партия в Украина, в Киев, както и управляваща, трябва да го спрат това. Така, което е нормално. Относно, че има филми, те и в Сърбия има филми, и в Турция има филми, и в Македония сигурно правят филми, и те по принцип си имат филми. Така. Относно какво е възнамерял председателя, пък има подобие на същия човек, пък то си приличат по някакъв начин в Киев, в Украина, избил всичките, еми те украинците, защо са за пример от 2016 година и после казвате, че съм бил агент. Еми агент съм за украинците, представлявам себе си. По-направя в моята мрежа, че от 147 офиса, 147 мрежа, аз ги направих 400. Ми някъде за по-добре развитие, за по-добро. Но аз съм чувал едни приказки. Да, сега трябва му плащам на той, защото пак аз получавам 1000 лева или 15 000 лева на месец, пък имам двама човека. Относно това, който го казва по този знамнято, и аз трябва му давам пари на този мухлю. Мене. Са, аз като съм мухлю, много се извинявам, аз бих казал, ми назначи ма бе, като трябва ми плащаш, ми 1500 лева чисто. Така, сега, относно идеите, гледайте, 26 идеи съм ви дал за 26 проблема, когато 2011 година бях с Байдауэй и с двата геймера. Томсън, Алекс, как ще коментираме двата геймера? Хубаво е, нали, Марчело, Томсън, сега ще ви кажа нещо за Томсън. За Томсън. Са, Томсън, тебе ще убие от клавиатурата, но е майтап. Така, Марчело, Алекс, жена ми ни ревнува, спрямо другата Алекс, да е по-лесно. Така. Относно жена ми Алекс, тя е компютърна лайф хъзбън, лайф жена, с 12 деца. Що? Нали знаете, 12 часа, 12 секунди, не чичу пет зъбите, една минута и една секунда и 200-ни, 12 секунди, 1 минута и 20 секунди и така нататък до една година. Това е. Но по начина да убивате за наследство на 68 години, защото пък статистиката била 60-67 средната образователна система, много се извинявам. Сега, аз съм против вашите простоти и глупости. Така. Но да ми вземете всичко, ами не забравяйте, че по принцип аз ще ме науча на едно нещо. Никой не мога възнуда, защото когато сте оплакали някъде до Европейския съюз, винаги ще използвате, дърпате вашия алпийски спасителен с червения полумесец Рубин международно, плюс сине, защото обичате за живота. Пък не ги обичате, обичате доктора. Така, личния лекар, така, общо. Така. И дърпате, съжалявам, то в комисията така е написано. И отговор, вие написали, не, обаче не е проблем, това ще напиша. Ако и това ви е проблем, това е. И как ще ми вземат хората това нещо? Много обичам нашите колеги в Брюксел, в Европейския съюз. И най-вече чужденците. И те кога са 17 човека, пък за уния 17 лева, са малко неудобно за уния 6 лева, за едно, така е, да хапнеш, така е. Не е лесно за уния 6 лева отгоре, пък и 10 лева отгоре, пък и 5 лева, пък и 2 лева, пък и 1 лев, пък по принцип са 15, пък 13, навсякъде различно. И отговорам, как ще ми защитят моите права сегашните народни представители на Европейския парламент, български евродепутати и всички заедно, обаче, защото аз не съм ги виждал всички да се изказват, само те много обичат следното нещо. Отговорам, да, едни са по-активни, ние правим проверка от БСП, еми и ние сме съгласни, и ние сме съгласни за това. Та въпроса какъв беше, така. И как че ни от БСП, после от СДС, така, после от НДСВ, примерно, и от ДПС, и от ГЕРБ, и от европейски национални модерни пете фамилии от политическата партия, пете фамилии, така. Какво да кажа? Това е нормално за пътната безопасност, но когато съм един, вие сега какво старате, че е било неудобно, че не съм харесвали и не съм за показванията ми. И то аз се изнервям с Серти Франс 24, Мир 24, 24 Мир. Относно, само не съм видял вече старата нова медия Рим 24, 24 Рим. И къде е София телевизия? София 24, 24 София. Сега да се избите за името. Какво да направим сега?
Така, ими честито, на мене обаче. София 24, 24 София. Както и в Добрич и Варна за същото. Що? Защото има четворка. 24, ми аз съм един е шефа. И до Брукса, ако ще кажеш? Да кажа, че ние 400 офиса са се размножиха за 24 за столиците, спрямо за разликата. Пък трябва да допълня по принцип задържайте и това. И това обаче няма да го напиша. Що? Защото и планетата, плюс другите планети, плюс Слънчева система, плюс извънна Слънчева система. Що? От сам бос. Така, капиш, така. Обаче, ако ме използвате за разликата, съжалявам. Всичко добро. Който го е направил, го е направил. Сега съжалявам. Това да направим. Но относно, че сега ме паника, аз винаги подкрепям, че качеството в Добруджа кабел, тук от Добричето телевизията, телевизия Добруджа, пък то дали кабел и така, няма смисъл. Относно агента, така и аз, така. Но относно поради какви причини в София връзката ми е слаба, от Виена до Австрия, спрямо град Добрич, не знам. Но защо стана неудобно относно мембраната, от нашата мъгла, мъглата, сланата, маната, въздуха и метеорологичните условия в София, е като спрямо Fox, останалите колеги, които са тука. Еми аз съм един, Телеком е един във Виена в Австрия. Разликата, и ви сте по един клиент и по един Телеком, бе. Кво са правите на отворени? Намирам така, посоката е точна. Винаги за 10 лет не е проблем. Ма за 10 лет от Виена в Австрия, ма занимавате мене, бос Антон Ефа Грубе, от 32 години с глупости, той и те ще кажат, това на нас не е смешно. Нощ не ли? Calm down, нормал. Бай, така, пък и да въртите интриги с моята застраховка банката, като съм бил дете в Унгария, сега за една застраховка, че съм един в Унгария, о, там със сърбе да ми въртите интриги, защото съм един, за едни 10 сръбски динара, там не помня как беше, спрямо Унгария, за банк, моята банка, спрямо ми ми интересуваше какви банки са, моята застраховка за портмонето ми, спрямо пък телекома ми, спрямо пък за BMW-то, спрямо за правата ми от Франция, спрямо пък в Италия много обичам... Кво? Да казвам сега връзката ми, каква е хубава международна. Или какво, какво? Спагети и пица. Така, и круасани, къде? Вътре с ядене. Съм нагладен. А в Лондон, какво да кажа, че много обичам какво? Ами зеленчуци и плодове. Пица и баница. Кова? Те да друга бан, питка имат. Какво да кажа? А в Америка какво да кажа? Ония там колегите от село, американските селени. American селю. La French, la American English. Това е. Аз съм американски селени, но аз и... сега да кажа ли нашата песен? Кичице, кичице. Еми ти си американски селени там, дето бърбункаш с това нещо. Кой ми се правиш там внутри? What you do? You are nobody. Така, това е за края да по някакъв начин да ме разберете там. Сега, това, което го направя в рамката на минута и половина, не е за лудността. Просто, ако се имаме, а ние също имаме около 100 000, 1 милион за левче гайдари, спрямо по едно акне, да се създадем за вашите, колко сте, 320 и колко милиона там, с уния 350 години път на безопасност, там, какво ще кажете. Но, ще ви кажа също, не е много приятно. Добре да знам за пираната в YouTube, знам, че ние същи хора харесват едно и също, хубаво, аз пак харесвам вашите колеги, дето от медиите, пак ви гледате, той собственика на колегите и те агенти, защото представляват себе си, да. Така. Еми, добре дошли в моя канал, агенти, какво? Агенти, медиа и радио. Ай, честит, това е, всичко. Къде? Нью Йорк, САЩ, защото като матрасници за агенти, така. Какви агенти? Кот каеш човек. Даже не ме интересува. Всичко добро.
Ми то не знам, ама какво да правим са, за София 24, ма... Не ме интересува агенти. Това е. Не ме за, за 24-та изобщо ме интересува. Няма медия там 24, се пак съм та смазал. Това е, през там 4-та така. Агенти, медиа и радио. Нетворк, интернет. Интернет, нетворк, това ще го напиша, да, да мога съм бетон. Бос. Така. И космос, това е. Защото съм бил дете. Това е. За разликата, така, кандидат служител, една заплата, one salary, I'm the plural, that's all. Всичко добро.